Леле, Steam папката ми деца играта е 109 гигабайта. Да, майче е по-добре. Ма то тук и няма вече толкова народ сигурно. Може би, защото не всеки има DLC. Да ти кажа, сумата и народ си го понакупи сега, където беше 2 евро. Аз си го нямам. Може да си го вземам БСП. Не го изпарах. Какво имаш? Аз го нямам. Но по-нататък ще си го вземам безплатно. Ими, ако го пуснат безплатно. Не, аз се радвам да се притеснявам. Аз няма какво да се притеснявам, аз съм си го купил. Знаеш ли, може да се загрижа. Изпреварват ни. Все пак трябва да имам кой да минавам. Има някакъв БГ Венца. Те има много такива БГ-та, ама... Крив му път тогава. Като го гледам пътя напред какъв е. Умря? Или какво? Па ние се движим с 80, какво? Той е дошъл да провери кои сме. С колко се движиш, Тоши? Точно с 90. Да, допреди малко не беше баш така. Не съм дигал повече от 90, бях с по-малко. То повече можеш ли? $95. Още един плах опит за изпреварване. Пак ли е то? Да. То да не иска да дигне на 110. Той дори до мене не успя да стигне. С какъв камион това? Да не е с Скания. Явно е малко като двигател. Трети опит. Еми той идва Баир, може и да Тоце, спре. гледай отгоре на табелите, има хора качени. Гледай. Няма Тук проблеми. направо сме, всички са направо. Има някакви лампи там, бе. Не са хора това. Хора бяха, бе. Има хора, които снимат отгоре на табелите. Ама това е само на надлезите. Абе не бе, на тия табели, които мина преди малко, бе. Значи аз съм виждал на надлези и на такова, на... Как им викат?
Пешеходен надлез. Още ли да карам с 95? Да, Добре. вие нали сте зад нас? Да. Да намалиме? Сега ги видях. Даже има стълбичка, по която се катерят явно. Само 33 км хора. Ако ви кажа, че съм почнал от 11 часа, не ми повярва. На мен ми го дава да слизам надясно. И на мен тъй. Намалям. Така като гледам, май сме всички за една фирма. А ти като каза, че си почнал от 11 часа, сутринта в 8 часа беше онлайн. Даже беше май 7 и нещо. Това не значи, че съм играл. Аз слетях тогава. Добре. На следващото наляво дава. На мен ми е направо. Аз съм направил. Значи не сме за една фирма. Ай, много ти здраве това. Ай, чао. Триет ли е това там? Това е? Не, някакво друго. Те, братче, през 2 метра слагат камери. Ама не им ли писна, бе? Аз съм надясно, а е червено. Някой какви спирачки е бил тук, не е истина. То не е останало гума по неговите гуми. Шефе, пратиха ти в канала нещо, видя ли? Не. Ще видя после. Подарък. Аз сега съм наляво. Зелено е. Аз съм направо. Много ми здраве на мене, нали? Направо? Ти представяш ли се разболееш нещо? Затова казваме много ти здраве. Любезно бе, как? Винаги трябва да си любезен. После в хотела ли ще се събираме или? Не хубаво, аз трябва да се пооправя, че сигурно съм... После в леглото се събираме. Айде лека нощ, шафере. Айде, лека. Лека. Чао, чао. User disconnected from your channel. То не мога да тръгна назад, бати. Те 25 тона.
2000 км. Цецо, ти ще ходиш и до сервиза? Аз Рум ще сервиза в изчекам хотел. отпред. Айде, момчета, и чао и от мене. Чао. Чао! Някакво тъпо парче ме удари. Ще караш до към един, да? А ти тъпана. Сервиза, къде е чек на майната си?